Кой има мотор? Слага ли си каска, Пати? Ма Пати, слага ли си каска? Да. Как се слага каска? Как пали сега? Я покажи. Ела насам да покажеш. Ела насам ти. Щом не се виждаш. Ела, мамо. Здрасти, мамо. Я покажи с кръка как пали мотора. Ти ще се качиш ли на Пати на мотора? Да. Ще се качиш? Да. Добре. Не искаш, я? Голям ли е? Страх ли те? Пата, здрасти. Хайде да се състезаваме. Ела да че махне, не дей ще скъсаш. Хвали къси и тръгвай, хайде. Към мен. Камъни ли има? Ти трябва да си пекам на турист. Минаваш през камъни. Има кола ли? Да. Еми тя те размина вече. Там ли е? Да. Добре. Чакам. Чакаш? Да. Да мине колата? Да. Но ти така ли ще даваш предимство на всички? Айде, давай, хвали, разминавай ги всичките. Добре, добре, мамо. Има ли камъни? Ами, я виждам, полицайите спира. Дай си книжката за проверка. Я духай за проба за алкохол. Си, давай. Дай 10 лева и бягай. Имаш ли 10 лева? Няма. Ай, другия път. Намери ли? Да. Къде бяха? В джоба ли, мамо? Що ги криеш? Кой това е? Полицай? Ами той си заминал, отшъл да спира друг мотор. Другия път, като те спре за проверка, ще знаеш направо, даваш 10 лева. Спря ли да? Давай книжка за проверка. Духай за права за алкохол. Дай 10 лева и бягай. Шофьора огладнял нещо. Мале, по-полека, по-малко, мамо, голяма лъжица. Ще падне. Моля това, мама, не толкова много да взимаш. Виж какво правиш. Айде, заминавай да караш мотора в гаража. Кажи. Добре, добре, яш. Не можеш да запалиш? Ми, те ще се повредил, ще го ремонтираш. От камъните ли? Ми, разчисти ги малко.